Добре, здравейте хора, ние сме Орната и Марто и днес нямаме Pocket Tanks, това е трета част. Трета част, не финална. Да, не финална, ние играем до 5. До 3. До 5. До 5. Който първи победи 5 пъти. Не, който първи победи. Който първи победи 5. 5 от 3. Как 5 от 3? Може 3 от 5, а не 5 от 3. А, да, ре. Как ще играеш 3 Да, и ще аз победиш 5? разбрах. Само да извадиш от 2-1. От 1-2. Ми може минус 1. Ама ти Едно минус отрицателни две. още не си учи. 1 минус 2. Минус 1. Да. Ти отрицателни не си ми учил, бе. Той Аре, аз аре. научих до четвърти клас, да. Понече в момента уча да си изглежда. Това. Вот так да се изкепиш, че не те оцелих него. Пум! Как пашкаш само те... Мале. Матай. Давай, Ужас. ай, откъл. Скипър, скипър, скипър. Ти ги обичах пингвините. Скипър, не ги обичам. Добре, следното. Къде знам, не го настъпвам аз от човек. Кой? Къде знам, Джамчет. Джамджет. Това те изстрелва нагоре. Няма да го направя, мисля, че ми каза. Magic Wall. Това пак е странно. Пак ли това? Това дето ме удари последно. Ти баш ме ли ги оцели, бе? 40 на 45 на 40. Чак сега това. Всъщност. Как? Така. Това казах това. Взехте 4. Golden Bullet. Golden Bolt. Там как? Булет. Пак ти отводиш 93. Мистери Бомбс, тия бяха хубави. Окей, сега нещо. Нещо си за нещо. Magic Wall. Тази. На тебе ще направим. Но то ще... Ще си берем Meltdown. Да. Съжаляваме за това. Сега малко отбачи по-силно. Съжалявам за това току-що. Не очаквахме. Не очаквахме да се случи. Малски лака бомба. Ака бомба. Не! Пак е бомба. Дигър. Дигър. Това е тъп. Не, нищо. Дигъра. Ето, на мен нищо не става. Да. Скипър ще е тъп. Това е скимър, не скипър. Скипър, аз като казвам скипър. Така, дано! Ама не! Вие това как скача. Отбяхте толкова ми. B5. По-проще, ама не съм ще върча малко. Дари, Съм 73. Why? Окей, има шанс още. Yes! B5. Това бяха пчели. Пчелите, гледай това как се върти човек. Беше мега яко. Не, отдам. Аз къде ти го оцелих последното? Знаеш какво ще направя? Ще целиш. Така. Така. Fire! Опа, окей. Това последно подек съм се прецаква с него. Гледай, той изяда цялата земя. Вау! Това си пряко! Обаче последния път ме
бип. Заради него загубих, иначе щях да бия. И сега това ще да е последното. Може би. Бия. Това сме бия. Нямам какво, всъщност има какво, ама ти нямаш. Другото нещо, помниш ме на картон, дето ти за 200 и няколко, 300. Мисля, че се е някакво. Окей, чек съм, трябва как отварям се. Знаеш какво, аз ще стрелям назад, за да не се прецакам. Така, дигъри, джъмп джет ще ми остане. Как ще назад побия? Дигър. Дигър. Оп, да, Следващата опта бия. Значи това беше от нас за този епизод! за трета част на... То всъщност това се води първи епизод на част и ние ще ги правим. За трета част от първи епизод. И чао! Чао!